Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Net Plus. Сигурни в качеството. Ученици от Земеделска професионална гимназия Климент Тимирязев, град Сандански, с професия готвач, дуална система на обучение, подготвят топъл обяд три пъти седмично за медицинския персонал във филиал Сандански на МБАЛ Югозападна болница. За идеята и учениците да се включат в инициативата на ресторантьори и хотелиери от Сандански, разговаряхме с технолога Йорданка Пехливанова. Тъй като всички са съпричастни с всичко това, което става в страната, и е редно някой да подаде ръка на тези хора, които наистина са денонощно и неотлъчно до тези, които имат нужда. И тези, които се чувстваме добре, е редно да помогнат на тези хора по някакъв начин. И това е начин. Ние с това можем. Това са ученици от 12 клас, професия готвач, дуална система на обучение, при което те имат 3 дни в седмицата и трябва да работят в реална работна среда. И тъй като това не успя да се случи поради пандемията, и това е начинът по-маничко, от по трима, по двама, трима ученици от класа, всеки ден, т.е. сряда, четвъртък и петък, помагат и така по този начин се включихме в инициативата. Вие съвместявате практиката от учебния процес с благотворителност и... Точно, защото те наистина 3 дни в седмица трябваше да упражняват своята професия и да се учат на място. И това е начинът тук в нашия стол, тъй като имаме подходящите условия с помощта на нашите готвачи, които са неотлъчно до учениците и им показват тънкостите на професията и наистина се случва това в реална работна среда. И по този начин помагаме на тази инициатива на ресторантьорите и хотелиерите в града. Абсолютно всички ученици от 12-ти клас ли се включат, които са със специалност готвач? Ами това е една паралелка професия готвач по тази система, дуалната система на обучение. Това ни е първата паралелка в училище. По тази система имаме още две, но те първа започват и това е последната година, в която могат по някакъв начин, и мисля, че това е начина да наистина да доусъвършенстват своите умения на учени през годините. В тези условия това може да се направи, да. Колко важно е да показваме благодарност към лекарите, към медицинските лица, особено в една такава ситуация, защото вие го правите и това е похвално за вас. Да, аз мисля, че не само в такава ситуация. Всеки един момент трябва да показвам съпричастност към всичко, което се случва, защото по Коледа и така, да, наистина всеки един се включва в тази инициатива, но пък мисля, че по всяко време, независимо дали е пандемия или трябва да се помага, защото това е нещо, което е показва човек от душа и сърце. Обяда за лекарите в днешния ден беше подготвен от учениците Илиан, Марио и Георги, заедно с Таня и Надежда, които са част от персонала към столовата в училището. В момента приготвяме пържени кюфтенца, имаме супа. Кюфтенцата се приготвят с гарнитура варни картофи. За десерт имаме палачинки с сладко от смокини. И това е за днес. А и в момента се пекат гъби с ориз. И това май беше, да. Да. Как се чувстваш лично ти за това, че по някакъв начин правиш добро и помагаш на лекарите? Еми, искам да помогна с каквото мога, защото те са в момента сме в трудно положение, изваредно, как да го кажа. И да помогнем по някакъв начин да направим едно добро дело. И се чувствам много добре. За лекарите се подготвя тристепенно меню, като освен местния стия се готви и постно. Обяда се доставя в болницата лично от учениците. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Net Plus. Сигурни в качеството.